Прецаках се, защото си пуснах таймера преди да си пусна презентацията. Така. Добре, супер. Сега, малко от историята на турнето. Всъщност 2012 се случва VarnaConf, но хората, които участват във VarnaConf и много голяма част от хората, които организират турнето, всъщност участват и в организацията на още една конференция, която се казва OpenFest. OpenFest тази година прави 20 години. И целта на OpenFest е всъщност да промотира софтуера с отворен код и въобще тази концепция за отворено споделяне на знания и споделяне на идеи. Ще бъде на 15 и 16 октомври в София Тех Парк. Мисля, че ще има два паралелни потока на конференцията. Ще имаме доста работилници. Ще бъде два дена и ще бъде много яко. Така че, ако желаете да продължите изживяването, заповядайте в София на 15 и 16 октомври. Също така, ако ви е харесало как се провежда това събитие, искате да помогнете по някакъв начин да се случи отново BurgasConf или да помогнете на OpenFest, можете да се запишете като доброволец или като лектор. На openfest.org имаме пост, 20-то издание и тук има call for papers за презентациите и също така някъде тук имаме и линк за доброволци. Доброволци имаме нужда и всякакви, или такива като мен и Боби, които да модерират залата, като Нетер и Вали, които правят заснемането на конференцията, имаме аудио екип, освен видео екипа, има мрежов екип, има хора, които следят как се движи интернета, дали някой ни е такова, какво става, като се закачат няколко хиляди платки към нашия Wi-Fi, което се е случвало и ни бяха направили DDoS на нета. Така че имаме много забавни неща, включително имаме хора, които стоят на рецепция, които правят маркетинг, които мъкнат. Така че всеки може да бъде полезен, заповядайте на OpenFest, ще се радвам да се видим там и ще се радвам, ако се включите и да помагате. That's it.